What you listening to, son? I don't think you like it. Well, why not? I like this new generation music. Turn down for what? Turn down for what? Аз като се обличам на първата река, не е като тези букуци да се разкарвам, да се влагам или да простувам, или да правя, или да спирам колите. Ще ти ебай номерата, ей, много знаеш. Леко брат, само нема ми се правиш. Ще ти ебай номерата, ей, много знаеш. Леко брат, само нема ми се правиш. За теб си тъмън, ма за мене си пън. Хаштаг бази да ста, just having fun. Ще спукаш некое вена от толкова стегани. Ама и в огледалото имаш най-много гледания. Сложил съм ти резервена гей бара. Това тук е жена ми, на не дей бара. Стреляли пищова, рататата. Имаш две пропуснати от простатата. Твойта мацка ще ме пръсне от SMS-и. Иска да съм в нея като последно 10. Какво работиш, брат? По цел ден събираш лайкове. Айко ще се гоним, по-добре обуй си шпайкове. Най-обичам сутрин пари да ми звънят. Джобове тежат, хейтери по гръб лежат. Ей, ново 20